Здравейте! Ще ви представя схема на образуване и роля на HDL. HDL са малки мехурчета, които се формират от черния дроб и други органи под формата на празно мехурче с основен аполипопротеин APOA1. Това се нарича насцентен HDL или първичен HDL. High density lipoproteins, т.е. мехурчета с много висока плътност, което идва от богатото съдържание на белтък, на протеин вътре в тези мехурчета. След това те попадат в кръвта, където посрещат други апота, например APOC2, APOE, се поемат от HDL и също така се поема един ензим с едно дълго име, наречен LHAT. Това означава лецитин, холестерол, ацил, трансфераза. От името си личи какво извършва този ензим. Той извършва трансфер на ацилен остатък. Това означава мастен остатък. От лецитина към холестерола. Лецитин, това е фосфатидилхолин, другото име. Така че холестерола ще се превръща в холестеролов естер по този начин. След това, насцентният HDL поема въпросните C2E и дългия този ензим LHAT. Така HDL вече е готов да започне своята главна дейност, а тя е пълнене с холестерол от клетките. Холестерол от клетките. Затова той е известен още като така наречения добър холестерол. Той се пълни и увеличава обема си. Разбира се, всяка молекула холестерол се естерифицира благодарение на този ензим, така че той се изпълва с холестеролови естери и APOA1 остава при него. От тук нататък пътят на HDL, на така наречения добър холестерол, е само един към черния дроб. Така че на въпроса каква е посоката на транспорт на холестерол от HDL, отговорът е от клетките към черния дроб. Това е така наречения обратен транспорт на холестерола. Представих ви схема на образуване и роля на HDL.